Костя Хубче след двубоя Берое Ботев Полив един на един. Костя Хубчев, мнението ви за мача първо да чуем. Ми... Поглед възможности на нашия отбор, мисля, че положихме максимални усилия да се... Ай, на жаргон казвам, да се преборим за тая точка. И... За наша радост имахме късмет накрая с това положение. Господин Курчев, можем да кажем, че най-доволен си от характера, който показа вашия отбор. Бори се до последно и спечелихте и точките. Това казах точно преди малко при вашите колеги и мисля, че това беше най-важното. Не индивидуалните качества на някой, а точно това, което казвате и вие, беше най-важното. И то мисля, че се виждаше от всички. А този импулс, който в края на матча дойде, разбира се, в добавеното време, как бихте го използвали в следващите матчове? Това би трябвало да е основата за начина, по който искаме да се държим. Бъдете сигурни, че ние тук в Стара Загора, треньорите, които сме всеки ден с тия футболисти, хората, които работят в този клуб, а мисля, че и феновете, много голяма част от които са всеки ден на тренировката, знаем възможностите на този отбор. И за мен това е единствения път. Само много, много работа и повече работа и всеки да се усъвършенства. Всеки сам себе си и всички като отбор. Първото по време бе много динамично и за двата тима, като че ли обаче през втората част Ботев започна по-добре, разбира се, отбеляза и гол. Берое след това, след 60-та минута се активизира отново, издържа физически. От тази гледна точка доволен ли сте и на какво давате този спад в началото на този час? За мен изиграхме тактически много правилно първото по време. До 55-60 минута стояхме добре, до гола имам предвид. Малко преди гола, поне аз не искам да правя такива оценки в детайли, но това, което аз видях на първо четене е, че ние точно преди да получим гола загубихме много, по много елементарен начин три топки. В наше владение ние ги загубихме по най-елементарен начин. В FBT лига това не може да се случва. Или трябва по-малко такива грешки да се случват. Окей, благодаря.